От Демократична България казаха не на ГЕРБ за подкрепа на проекта кабинета им. Предлагат на Демократична България разговори за съставяне на правителство, защото сме били най-близко идеологически до тях. Идеологията на ГЕРБ е корупцията, така че нямаме никаква допирна точка с тях и няма за кого си говориме. Днес с едните, утре с другите и кои утре не станат. След обяд ще върнем мандата или петък сутрин най-късно. Какви са нагласите на Има такъв народ? Вторите поред в мандатната рулетка. И какво следва? Изслушването на премиера по плана за възстановяване в Народното събрание отпадна. Как финансовият министър в оставка Кирил Ананиев отговори на обвиненията, че кабинетът е изхарчил част от фискалния резерв и е заложил подводни камъни на следващия кабинет? Руският президент Владимир Путин предупреди Запада да не пресича червена линия в отношенията с Москва и че който го направи, ще съжалява както никога досега. Това са късните новини. Добър вечер. Демократична България отказаха среща и подкрепа на ГЕРБ СДС за излъчване на правителство. От ГЕРБ СДС са отправили покана и към Има такъв народ. Не е ясно обаче дали ще има такава среща утре. ГЕРБ СДС поканиха Демократична България на среща в 16 часа в Народното събрание, за да обсъдят възможно партньорство за излъчване на правителство. И бързо получиха отговор. Вербално и писменно отказахме среща с кандидата за министър-председател, излъчен от ГЕРБ. Предлагат на Демократична България разговори за съставяне на правителство, защото сме били най-близко идеологически до тях. Идеологията на ГЕРБ е корупцията, така че нямаме никаква допирна точка с тях и няма за какво си говориме. И най-добре е да се смирят. Явихме се на тези избори, за да прекратим управлението на ДПС и на ГЕРБ. От ГЕРБ СДС изразиха недоумение от реакцията им. Напомниха, че страната е в криза и има нужда от стабилно управление. Отказът от разговор е проява на политическа незрялост. Смятаме, че ще продължиме заедно в Европейската народна партия. Би следвало по такива важни теми, касаещи България, бъдещето на България, поне да седнеме, да видим къде имаме допирни точки и къде нямаме допирни точки. Според Тома Биков, в тази ситуация вариантите за страната са два. Първият – Демократична България да стане част от едно неясно мнозинство, което ще подкрепи правителство с неясна политическа отговорност. Вторият вариант е да се върви към бързи пресрочни парламентарни избори. Смята, че и в двата случая резултатът е хаос и безвластие. Ние ще положим усилия да проведем разговори с Има такъв народ. Ако и те откажат, то цялата отговорност ще бъде върху тези две политически сили. От Има такъв народ не са казали, ще се отзоват ли утре на поканата, но думите на Тошко Йорданов бяха недвусмислени по отношение на ГЕРБ. Няма политическа партия, която иска да се докосне дори до вас. Всеки в тая зала, който е извън ГЕРБ, трябва да знае, че ако гласува каквото и да е с ГЕРБ, ще бъде предател към гражданското общество. Йорданов намекна, че може би се върви към пресрочни парламентарни избори. Първо ще видим какво ще направят ГЕРБ. След това процедурата ще дойде при нас. След това ще видим какво ще направим ние. И ако случайно се стигне до трети мандат, т.е. то ще се стигне, ако се стигне случайно ние ставим и те, ако отидем на трети мандат, този, който го вземе, е хубаво да си помисли какво ще направи, защото в тая средната част на залата биха могли дори да подкрепят който и да е от вас, ако се стигне до там. И трябва да сте наясно, че това означава коалиция с тези, които наистина трябва да бъдат поставени в дъното на политическия живот. От Изправи се мутри вън потвърдиха заявената си позиция дали биха подкрепили правителство на ГЕРБ СДС. В никакъв случай. Абсурд. Нищо не бихме подкрепили на ГЕРБ. Мисля, че е ясно. Ние сме тук заради ГЕРБ, така че това не може да бъде.
Лидерът на БСП Корнелия Нинова отново заяви, че се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт. Призова новите партии в парламента да се вслушат в гласа на разума. Според нея, докато в парламента тъкат безсмислени спорове, Борисов се окупава и даде пример с енергетиката и земеделието. Не искаме постове, не искаме министри, не ви искаме нищо. Искаме този модел не просто да бъде пропукан, както стана на 4 април. Искаме да бъде отстранен и да няма възможност да се върне. Ние принципно, последователно, ясно и категорично продължаваме по този път. От ДПС декларираха, че ще се борят за отстраняването на ГЕРБ от власт в този и в следващия парламент. Вие сте най-токсичната партия. Няма да правим кабинети и няма да участваме в кабинети, но ще подкрепяме новите партии да съставят кабинет и да се извърви пътя, към елиминиране на ГЕРБ от властта. От ГЕРБ пък обвиниха новите партии в парламента в задкулисни договорки с ДПС и че формират ново парламентарно мнозинство. В това ново парламентарно мнозинство влизат парламентарните групи на Има такъв народ, Демократична България, Движението за права и свободи и Изправи се мутри вън. То функционира целенасочено и организирано не на базата на политическите и публичните си заявки, не на базата на идеологически и идейни съответствия, а на базата на общи задкулисни действия. От Изправи се мутри вън внесоха предложение за мораториум върху отдаването на концесии и назначенията в държавната администрация в последните месеци на това управление. Такова предложение има и от БСП. А парламентарната група на ГЕРБ-СДС внесе в парламента предложение за създаване на парламентарна комисия на тема Природен парк Росенец. Той е подкрепено с необходимия брой подписи. Идеята за такава комисия е предлагана многократно от Демократична България. Именно техни представители бяха главните лица в акцията по акустиране на брега на парка миналото лято, близо до имоти, в които летува почетният председател на ДПС Ахмед Доган. Сега, според предложението на ГЕРБ, комисията трябва да проверява дали обектите на територията и действията на политически сили и служители на НСО по време на акцията, излъчена на живо в интернет, са били законни. Ирина Цонева събра реакциите по темата на партиите в новия парламент. Вижте. Ние от ГЕРБ заявяваме, че наша категорична позиция е, че истината трябва да стане известна на всички български граждани. Затова смятаме, че Народното събрание с акта на създаване на тази комисия трябва пред цялото ни общество да заяви законосъобразни ли са били действията на длъжностните лица, без значение дали са от местната власт или от изпълнителната, по отношение на всички обекти, находящи се на територията на парка Росенец, както и всички действия, свързани с представители на политическите партии. ГЕРБ се опитаха да откарнат инициативата в това отношение. Те са чули моите заявки в поне три интервюта, че ще инициираме такава комисия и за да избегнат необходимостта да подкрепят нашето предложение, внасят свое. Моята реакция на това нещо е, че ГЕРБ избързват леко и закъсняват фатално. Защото големият въпрос към тях е, защо не внесаха такава комисия в миналия парламент? Нека да видим предмета на тази комисия. Още не сме видели какво предлагат те. И за кои събития и какви събития. Да видим предмета и тогава ще коментираме. Как да коментираме нещо, което не го знаем какво е? И вие не го знаете, и ние не го знаем. Някой някъде на някого нещо си бил казал. И ние да коментираме, малко ми е трудно. И коментар по темата и от Изправи се мутри вън. Според тях, внесената идея на ГЕРБ за парламентарна комисия Росенец е много закъсняла. Бойко Борисов с думи към състава на 45-то Народно събрание минути след като беше изписан от болница, където оперираха коляното му. Заяви, че ако новите партии в парламента не сформират кабинет, не са отговорни и ги е страх. И още, ако проектокабинетът на ГЕРБ-СДС не получи подкрепа от Демократична България и Има такъв народ, ще върне мандата най-късно в петък. Лидерът на ГЕРБ заяви, че няма да се кандидатира за президент. Александър Марков с позициите на премиера в оставка по най-горещата тема в държавата. Партиите, опоненти на ГЕРБ, които формират ново мнозинство в парламента, задкулисно преговарят за правителство, обяви Бойко Борисов. Даде пример с мнозинството около избирането на доктор Александър Симичиев за шеф на здравната комисия. Тези партии
след като такова брутално мнозинство има в момента, 165 души, и за всички постове категорично, заедно, монолитно гласуваха, някъде се провели разговор. Борисов обяви, че ако Демократична България и Има такъв народ не подкрепят ГЕРБ, изхода е очевиден. Днес с едните, утре с другите и кои утре не стане, след обяд ще върнем мандата или петък сутрин най-късно. Попита какво е общото между Има такъв народ и Демократична България. Много ми е странно как тази уж дясна партия изведнъж започна да харесва и е готова без абсолютно никакви претенции за нищо да подкрепи Слави Трифон. До вчера те бяха чалгари за тях. Те са умните и красивите. Изведнъж отиваме безусловно. Какво кажат, но да са те, да не са ГЕРБ. Готов е да подкрепи правителство на новите партии в парламента. Ако не направят с 165 депутата, а почнат да шикалкават, значи са бъзливци. Значи не са отговорни хора и всички вкупом ще тичат при татко Румен да се бие вместо тях. Попита кой ще носи отговорност при кабинет на новите партии. Пожелавам здраве на депутата Трифонов да отива в парламент. Над 30-40 министри сме сменили. Сега кой ще носи отговорност? Не му завиждам на Слави, ако вземе мандат. Борисов обясни взаимоотношенията си с Слави Трифонов и му даде съвет. Той реши да прави партия. Аз още не съм решил да правя шоу. Аз вече на Слави Трифонов на местото ще так много се плаша. Защото, ако не ти поставят никакви условия, това значи, че ти готват капан. Аз съм им сърбал по парата на Христо Иванов. Като се заявиха, че иска да е главен прокурор, тогава вече станахме лоши. Те са хора на задкулисието. Отрече да се кандидатира за президент и че ще се оттегли от партийния пост. Първия не се оттегля. Когато отбора печели, не прави смени. На тръгване изрази съжаление за физическото си състояние. Те няма да мога да си карам и джипката за известно време. Да е кеф, проблема да го оттегля. В отговор на Борисов, председателят на парламентарната група на Демократична България, Христо Иванов, заяви пред журналисти в парламента, че никога не е искал да става главен прокурор и че в посочения от Борисов период дори не отговаря на условията за това. Скандали в парламента при изслушването на финансовия министър в оставка за съставянето на бюджета и обвинения към правителството на Борисов, че е изхарчило част от фискалния резерв и е заложило подводни камъни на следващия кабинет, като не е предвидило финансови буфери и актуализация на бюджета. Финансовият министър отчете, че приходите към края на март са 11 348 милиона, което е 23,8% от очакваните на годишна база. Ананиев обясни, че държавата е похарчила 5 милиарда и 100 милиона за справяне с пандемията. Само от началото на годината до 31 март те са 1 милиард и 300 милиона. Като най-много средства са заделени за подкрепа на семействата и бизнеса, пострадали от кризата. Ананиев увери, че не се налага актуализация на бюджета от бъдещото правителство при условие, че не се осложни здравната и икономическа ситуация. Ако пандемията продължи, да се направи и съответна актуализация на бюджета, но не с такива предложения, които сте внесли сега в Народното събрание. От Демократична България Изправи се мутри вън се възмутиха от харчовете на правителството и липсата на буфери в бюджета след 1 април. Ананиев отговори, че не се притеснява от проверки. Имаме проблем с структурирането на начина, по който е дадено правото на изпълнителната власт да харчи парите на българските граждани. Това е изключително лоша атестация за планирането и според нас е индикатор за предизборен харчлък, който е за сметка на основно микро, малки, средни предприятия. Най-вероятно и джобните на пари, например, вече са изхарчени, тъй като бюджетът е без резерви. Те първа предстои проверка, която най-вероятно ще извади още скелети от гардероба. Много пъти са ни правили проверки и до сега никога не са установили нито скелети, нито кюлчета, нито други неща. От ДПС и БСП обвиниха правителството, че харчи парите от фискалния резерв. Ананиев не се съгласи. Обезпокоително е движението по фискалния резерв в последните месеци. Падането му до едно критично ниво през март. Аз лично си го обяснявам с доста предизборни харчове. Равнището на фискалния резерв е слезло под 6 милиарда лева, което ще рече, че той е намалял почти два пъти през последните 6-7 месеца. Ако има нови избори, ако има служебен кабинет, няма как да се теглат нови заеми. Така че първо вие правите шменти капери с фискалния резерв и второ
минирате Република България за следващите месеци. Фискалният резерв на държавата е 8 милиарда и 500 милиона, т.е. далеч от цифрата, която беше цитирана. От Има такъв народ упрекнаха министъра, че цели сектори от здравната система са останали без възнаграждения за работа на първа линия. За възрастни, за хора с увреждания не бяха заплатени. Моля ви, за деца с увреждания, социални работници, заразени с положителни тестове, нито един от тях не получи възнаграждение. Ананев поиска списък. Председателят на групата на Изправи се мутри вън Майя Манолова обяви, че внася предложение в парламента за преправяне на плана за възстановяване и устойчивост, по който България очаква 12 милиарда лева и поиска той да бъде депозиран в Брюксел до края на април. На този фон природният газ поскъпва с почти 16% с задна дата от 1 април. Това решиха от Комисията за енергийно и водно регулиране на свое закрито заседание днес. Заради новото увеличение обаче няма да се променя цената на тока и парното, уверяват от регулатора. С поскъпването 1 кВт-час природен газ ще струва 33 лева и 19 стотинки, което е с 3,6% по-малко от първоначално поисканото увеличение от държавната Булгаргаз. Основна причина за поскъпването е увеличение на цените на международните пазари. Този месец КЕВР въвежда цената с задна дата, защото преди изборите Министерството на енергетиката поиска да бъде проверено дали наистина цената трябва да се увеличи толкова много и се оказа, че трябва. Толкова с политика за сега. Криминален случай. Четирима въоръжени и маскирани обраха инкасо автомобил край заведение на магистрала Струма. Откраднати са около 500 000 лева. Нападателите се издирват. Това е вторият подобен обир за последните месеци край Перник. Има ли връзка между случаите? 6 минути след 10 часа сутринта на 112 се получава сигнал за обир на автомобил. Незабавно са извършени заградителни и оперативно-издирвателни мероприятия. Нападателите са 4 човека, поне това до настоящия момент сме установили, които са оттеглили с друг автомобил. Иззети са записите от охранителните камери. Било ли упражнено насилие върху двамата охранители? Към едини, по отношение на единия. Нападението е било планирано и е извършено от професионалисти според полицаите. Това е вторият обир с подобен почерк в района. В началото на декември отново 4 въоръжени нападатели отнеха над 1 милион лева от друг инкасо автомобил. За такава сума, за такива размери досега не сме имали, поне в близките 5-6 години. 4 месеца текат действията. Работи се наистина интензивно. Въпрос на голям обем от работа. До тук е свършено много. Разпити на свидетели, огледи. За сега извършителите на нито един от двата обира не са установени. От прокуратурата не коментираха дали има връзка между тях. Коронавирус. Утре Националният оперативен щаб ще даде редовния си брифинг, заяви министърът на здравеопазването в оставка Костадин Ангелов. Той се появи изненадващо в парламент. От трибуната в пленарната зала Ангелов поиска още днес Народното събрание да излучи кандидати за членове на щаба. Изключително съм доволен, че днес виждам всички изключително спокойни и като че ли разумът почва все повече да се връща. Няколко дни слушам как различни представители на различните политически партии предлагат членове на Националния оперативен щаб, имат идеи за неговите функции, за неговия състав и за неговите действия. Ако наистина смятате, че Националният оперативен щаб е органът, който може да управлява ефективно пандемията в Република България, много моля, дайте вашите предложения за членове на Националния оперативен щаб по начина, по който ги заявихте в кулоарите на Народното събрание. Продължаваме на тема международни отношения и тръгваме към Русия, където президентът Владимир Путин предупреди Запада да не пресича червена линия в отношенията с страната му и осъди осъществен според него заговор за преврат в Беларус. Посланията се съдържаха в годишната реч на руския лидер пред двете камери на парламент, преминала под сянката на международното напрежение около Украина и съдбата на дисидента Алексей Навални. Някои страни придобиха неприличен навик да обвиняват Русия за всичко. Това стана нещо като спорт, заяви Владимир Путин. Той посочи, че Москва реагира изключително сдържано.
Ако някой приема добрите ни намерения като безразличие или слабост и иска да гори мостове, трябва да знае, че нашият отговор ще бъде асиметричен, бърз и твърд. Надявам се, че никой няма да премине в отношенията с Русия така наречената червена линия. А къде минава тя, ще определяме сами във всеки конкретен случай. На 17 април Минск съобщи за осуетен заговор, подкрепен от Вашингтон, за убийството на президента Лукашенко. По случая руските служби са задържали двама заподозрени. Характерно е, че дори такива възмутителни действия не са осъждани от така наречения колективен Запад. Сякаш никой нищо не забелязва, сякаш нищо не се случва. Пред присъстващите, които са с по три отрицателни теста, Путин заяви, че страната му трябва да достигне колективен имунитет до есента чрез вакцинация. Владимир Путин обеща действия срещу климатичните промени, мерки в подкрепа на семействата с деца и повишаване на реалните доходи. Днешният ден беше избран от сподвижници на Алексей Навални и опозиционни дейци за организиране на нови протести в подкрепа на опозиционера, чието здраве по време на престоя му в затвора се влошава. Хиляди хора излязоха на улицата в десетки градове на Русия. За участие се бяха записали над 465 000 души. Властите обявиха акциите за неразрешени. Предварително бяха арестувани опозиционери и сътрудници на Навални. Неговата говорителка Кира Ярмиш беше осъдена на 10 денонощия затвор. Хиляди поискаха свобода за Навални в Москва. Силите на реда бяха блокирали централни площади и улици и шестия от демонстранти търсеха пътища за придвижване. Сред хората беше и съпругата на опозиционера Юлия. Дойдох тук за всичко, като се започна от Навални и се свърши с антинародните закони на Путин. В Санкт-Петербург също имаше отцепени площади. Местни медии съобщиха, че по време на арестите се използват електрошокови уреди. По данни на организацията ОВД Инфо са задържани над 450 души в десетки градове на Русия. Демонстрациите започнаха в далечния изток и обхванаха цялата страна. Не съм съгласен с мерките срещу политически активните хора, нито с корупцията. Днес не се спазват човешките права. Арестуван е опозиционерът Навални и спрямо него прилагат мъчение и други незаконни мерки. Руски граждани поискаха свобода за Навални и пред кметството в Париж, и пред руското посолство в Лондон. Брюксел осъди задържането на сътрудници на опозиционера. Експерти, ангажирани от ООН, призоваха Русия да разреши медицинска евакуация, тъй като животът на Навални е в сериозна опасност. Русия обяви за персона нон грата 10 служители на Американското посолство в Москва. Те имат точно месец, за да напуснат страната. Руското външно министерство посочи, че това е реципрочен отговор на враждебните действия на американската страна срещу сътрудници на руските дипломатически мисии, съответно във Вашингтон и в Нью-Йорк. Протест в подкрепа на руския опозиционер Алексей Навални в София пред сградата на руското посолство. Сред исканията с критикът на Кремъл да бъде освободен незабавно и да му бъде осигурена лекарска помощ заради информациите за влошеното му здравословно състояние. Протестиращите, предимно руски граждани, скандираха свобода. Днес има масови протести във всички региони на Русия. Навални е в сериозна опасност затвора. Той провежда гладна стачка, защото не допускат лекари да го посещават. Поддържам исканията за освобождаването на Навални. Посланието е ясно. Освободете Навални. Всеки човек има право на живот, всеки човек има право на медицинска грижа и на свободен и на справедлив съдебен процес. Това беше последната тема в късните ни новини. Спокойна нощ!